Какво бойно изкуство е Вин Чун и какви съвети ще ни даде световно известният майстор Нино Бернардо? Както ви обещахме, днес ще ви срещнем с една много колоритна и интересна личност. Нино Бернардо е майстор на бойните спортове, световно известен инструктор по Вин Чун. В пъстрия му живот се занимава още и с хокей, музика, филмово изкуство. Днес той е на 73 години, а вече близо половин век се е посветил на това бойно изкуство. Бернардо обича да говори за житейските неща и да споделя щедро своите съвети за по-добър живот. Ето какво сподели пред нас. Господин Бернардо, защо избрахте Вин Чун или той избра вас? Всъщност беше инцидентно. Това е дълга история, но ще обясня. Мой приятел беше на посещение в един религиозен храм в Хонг-Конг, в един манастир. Той беше отишъл там, за да научи как да подобри своята енергия за маратонско бягане. И аз бях чувал за Вин Чун, когато бях на 16. Помолих този приятел, Тото, когато се срещна с човека в манастира, питай го за името на добър учител по Вин Чун. Така той ми донесе бележка с името на моя първи сифу. Месеци по-късно ние открихме, че в близост до нас има училище. Оказа се, че моят учител е точно там и аз си казах, ще науча това. Но преди това по-рано никакви бойни изкуства. И след толкова много години щастлив ли сте с този ваш избор? Прекрасен е, обичам го. Намерих нещо невероятно, наистина много интересно. Какви са разликите между Вин Чун и останалите бойни изкуства? Не зная много за другите бойни изкуства. Аз харесвам Вин Чун. И той за мен е наистина нещо много, много добро. Практикувам го, за да се справям със своята собствена глупост. Казвате, че Вин Чун като бойно изкуство помага за справянето с страха. Как точно хората могат да направят това? Не казвам, че с Вин Чун може да се справите с страха, а че помага да се приеме страха. Защото ако кажете на някого да не се страхува, когато той вече го прави, то нищо няма да се получи. Вижте животните, кучето хапе само когато се страхува. Така ли е? И страхът при животните се явява много важна емоция за оцеляването. И аз вярвам в това. Така че ме и боецът не може да се справи с страха, защото не е въпрос на оцеляване. Това е просто бой, спорт, състезание, първенство. Винаги има победител и победен. Ние като хора казваме, този или ще бие, или ще загуби. А в царството на животните това съвсем не е така. Там мъжкият се бие с друг мъжки заради женска, или женската се бие за да защити своите малки, знаете. Какви уроци научихте от Вин Чун? Научих много житейски уроци, много, много истории и хубави неща. Научих се на координация, да работя с гравитацията, да работя с емоцията и да управлявам гнева, тъй като гневът провокира глупости, а глупостите са заразни. Ние работим върху това. Как да използваме експлозията от страхове, нали се сещате? Когато се изплашите и да можете да използвате тази емоция, да я ловите канала с един механизъм. Мисля, че това е фантастично. Като цяло мъжете обичат да се бият. Как станахте инструктор? След като се преместих в Европа, аз трябваше да напусна своя дом. Когато сте свикнал тук да ядете кюфтета и се преместите в Китай, то там няма кюфтета. Вие трябва сам да си ги направите, нали знаете? Или да научите хората как да ги правят. Така че, когато се установих в Европа, аз исках да науча хората на Вин Чун, на моите кюфтета. Аз не съм учител, но искам да науча хора, с които мога да тренирам и аз. Това ли е вашата мисия в живота? Да, това е моята мисия. Да се справя с гнева, да се справя с страха, да осъзная глупостта си и да бъда добър менеджер. И накрая, какво искате да кажете на нашите зрители? Голямото послание, ако не ви е забавно, не се захващайте.